Силните хора не се изтощават, те рухват изведнъж. Виждам, че той е много по-близко до рухване от като че ли е дошло от никъде. Не, то се е готвило буквално с години. Тялото ти има един авариен режим. И тялото всъщност плаща от резервата си по малко всеки ден. Тревогата му е станала нормалното. И ти изпадаш в нещо, което може да се нарече буквално синдром на отнемане. Тоест, чувстваш се като зависим, на когото му липсва дрогата или алкохола. Този авариен режим, в който живееш с години, гори енергиен резерв, който не се връща. Силните хора не се изтощават, те рухват изведнъж. Хората, които рухват, почти всъщност никога не са слабите. Те са най-силните в стаята. Те са тези, на които винаги всички се облягат. Те са тези, които издържат абсолютно всичко и не се оплакват. И сега искам да ти кажа нещо, защо всъщност точно силата им ги убива. Давам пример. При мен често идват подобни клиенти. Например, мъж на около 40, който влиза в кабинета и изглежда абсолютно спокоен и усмихнат. Той ми разказва колко много неща държи на гърба си. Работата, децата, родителите, даже и родителите и приятелите отгоре на всичко. И ми го разказва това почти винаги с гордост и дори самопотупване по рамото. И докато го слушам, аз виждам всъщност енергийно нещо, което той дори не подозира за себе си. Виждам, че той е много по-близко до рухване от всеки друг, който е минал през този кабинет. Здравей! Това място се казва Inner Field. То е твоето вътрешно поле. Веднага ще ти спестя времето, ако не си за тук. Тук няма да чуеш как за 5 минути ще си оправиш живота. Нямам намерение да те мотивирам. Вярвам, че можеш сам да смениш убежденията и реалността си. Но това не става с лозунги и позитивни мисли, залепени на огледалото. А става, когато разбереш механизма отдолу, как наистина работи трансформацията и каква сила има личният ти избор. Затова тук ще говорим за неудобните неща. Защо тялото ти прави работи, които умът ти не разбира. Защо повтаряш едни и същи модели, колкото и да не искаш. Какво стои зад това, което усещаш и наричаш интуиция, тежест, енергия. И още нещо, което искам да споделя честно, за да си знаеш от сега. Тези видеа не са само за слушане. Те работят и на по-дълбоко ниво. Напълно е възможно, докато гледаш или след това, да усетиш нещо в тялото си. При едни може да дойде като облегчение или като нещо, което се отпуска. А при други може да тръгне изчистваш процес, може да ти се доплаче, да усетиш тежест, която излиза или просто да ти трябва тишина след това. Може да ти се доспи. Всичко това е напълно нормално. Това е тялото, което реагира. Просто го остави да се случи. Тук ще ти говоря направо, така както бих говорила, ако седим един срещу друг. Така че ако търсиш бързо решение, тук може и да не го намериш. Но ако усещаш, че по повърхността има още един слой и искаш да го разбереш, тогава си на правилното място. Абонирай се за канала с камбанката отгоре, за да не пропуснеш следващите видеа. И ще се радвам да ми пишеш в коментари дали това, което говоря, те докосва или нещо друго, защото ги чета с уважение и защото оттам е възможно да тръгне и следващото ми видео. Той е по-близо дори от хората, които идват при мен силно разстроени и разплакани. Тъжното е, че този човек няма да се досети. И именно това е най-страшното. Защото рухването никога не чука на вратата. То не предупреждава с аларма с дни напред. То просто идва в един следобед.
И изведнъж хора, които до вчера са носили всичко, днес няма да могат да станат от леглото. Изглежда, като че ли е дошло от никъде. Не е. То се е готвило буквално с години. Просто е давало сигнали на място, където никой не е свикнал да гледа и да наблюдава. И днес искам да ти покажа точно къде е това място. Започва с нещо, което може би си усещал. Една умора, която няма обяснение. Спиш цяла нощ и ставаш скапан, без енергия, без сила. А всъщност нищо лошо не се е случило. Отвън всичко изглежда наред, а отвътре носиш тежест и дори не помниш от кога си е качил на гърба си. Дълго време си мислих, че тази умора е психологическа, т.е. стрес, претоварване, че трябва да си взема отпуск и ще мине. Грешах. Тя не е в главата. Умората е в тялото, чак в клетките ни. И ето откъде идва. Тялото ти има един авариен режим. Тоест, когато усещаш заплаха, този авариен режим абсолютно автоматично се включва. Започва сърцето ти да бие по-силно, мускулите да се стягат и си готов да реагираш. Този режим е спасявал човека буквално от хиляди години и той сам по себе си е абсолютно блестящ. Проблемът е, че е бил проектиран за тигри и съблезъби, от които сме бягали. Т.е. за нещо, което идва внезапно, заплашвате за минути и после свършва и изчезва. А това, което ти наричаш свой живот, не е тигър. Той не е имейл в 11 вечерта или сметка, която не знаеш как ще платиш. Или пък дете, за което да не спираш да се тревожиш. Може и да е брак, в който отдавна да си сам, без да си сам. И най-вече онова усещане, че всичко е на твой гръб и че ако ти спреш, всичко около теб може да се срине. Тигърът не свършва. И това не свършва. Никога. А всъщност тялото ти не прави разлика между двете. За него буквално заплахата си е заплаха. И то си остава включено. Не за минути, а за години. Сега искам да ти кажа всъщност колко точно ти струва това. Когато тялото ни реши, че е застрашено, то спира буквално всичко излишно, за да те опази точно сега. То спира храносмилането, спира бавните неща, които те възстановяват. Изпомпва кортизол и те държи постоянно на щрек. Прави го буквално за няколко минути и то по абсолютно гениален начин. И за няколко години те изхабява напълно, без изобщо да усетиш. Защото готовността се плаща. И тялото всъщност плаща от резервата си по-малко всеки ден. Именно тази необяснима умора е сметката, която плащаш. И ти затова не я виждаш. Не си мързелив. Тялото ти няма ти нищо. Просто гори огромно количество гориво, за да стои на пост срещу заплаха, която ти дори не наричаш заплаха, а я наричаш моят живот. И сега бих искала да ти кажа нещо, което почти винаги обърква всеки, който го чуе. Защо, когато най-после имаш време да си починеш, не можеш? Защо на третия ден на морето, примерно, ставаш неспокоен? И защо тишината те дразни, а спокойствието почти те плаши? Мислиш си, че нещо ти има. Няма ти нищо. Просто се случва нещо абсолютно логично, което е малко страшничко, което го разбереш, поне така го възприемаме. Всяка наша емоция произвежда химия. Това означава, че тревогата произвежда кортизол. И когато тази химия тече през теб всеки ден, с години и с десетилетия, клетките ти свикват с нея и започват ежедневно да я очакват. Започват да я искат. Те буквално жадуват за нея. Ако живееш в тревога 20 години, тялото ти не просто я търпи. То буквално е построило функционирането и живеенето си около нея. Тревогата му е станала нормалното. Тя е станала негов дом. И когато най-после спреш, клетките не получават дозата, която чакат. И ти изпадаш в нещо, което може да се нарече буквално синдром на отнемане. Тоест, чувстваш се като зависим на когото му липсва от дрогата или алкохола. Абсолютно същото е. То се усеща като тежка абстиненция.
само че дрогата е собственият ти стрес.